Здравейте, приятели! Правя това видео, за да ви информирам за новият канал, който стартирахме в YouTube, Бахталипе TV. Даже имаме качени няколко видеоклипа вече. В канала ще има рубрика Ромска история. Тя вече е създадена рубриката. В рубриката ще говорим за произхода на ромите, за тяхната култура, техните обичаи, откъде минават, откъде произлизат, как са стигнали до Европа в хронологичен ред. Другата рубрика ще бъде успели и популярни роми. Ще разгледаме техните автобиографии, техните животи. Ще имаме и друга рубрика с гости. Ще имаме лайфове, ще има всякакви гости. И мисля, че ще бъде много интересно и много готино. Абонирайте се за канала Бахталипе TV в YouTube, ако искате да следите видеята, които ще бъдат качвани там. И най-малкото, което може да прегледате видеята, които вече са качени. Абонирайте се. Бахталипе TV.